Ana Gürsi! Kafas paşa sor ve gulama milos! Koyto se da dedrego volno, ste bade oprosten! Той казва, върнете се на работата си и никой няма да ви закача! Панагюрси, дайте се драговолно! С Богом! Не искам да се ръкосам с таков човек, дето ни запали къщата. Бог да те благослови. Просто с Бог, да ти е... Бог, воевода. Бог да те пази. С Богом, воевода. Бог да те пази. Захари! Не мога да постосвам по чужи земи. Мъчих се да си наблегна на сърцето. Не става. Срам ме от воеводата. Ти му речи. Крайчо. Байрактаре речи. Така и така. Не може. Кажи с Богом на воеводата. С Богом, воевода. Сполай ти. Хайде с Богом. Брати и сестри, от Панагюрско, ние отиваме другаде да продължим това, което започнахме тук. Както сме се клели, тъй ще правим тук, колкото можахме, толкова се направихме. Кажи им да въселят. Как аз? Войводата издава заповедите. Ага. Въселяй. Той, че се не даде говално, ще бъде опростен. Той казва, върнете се на работата си. Накъде, капитан? Камеледжик трябва. Дадох дума на телията, че ще се върнем. Кафеледжик, Келеджик е станал на пепел като панагюрище. Към Търново, при Стамблов. Ту е пътя, през Балкана. Те. При Стамблов трябва, през Балкана. Хайде, братя! През Балкана, рече войводата. Госпожа Марийке, чули какво разправяха селените на Еледжик? Турците много са плашали от жена на кон. Вържете този чувал, непрекъснато се използва. Вържете го, моля ви! Виж.
бизе. Захари, достоен ли съм да живея? Стани, Георги. Не се отчаивай толкова. Не си само ти виноват. Синца сме виновати. Синца. Ако въобще са мисля за виновност. Води, капитан, ние сме с тебе. Императори и генерали са били в по-големи незгоди. Господи, Захари, ако знаеш каква самотно се той, да се чувстваш виновен. Никой не може да те утеши. Е, Алчо! Чи на колени беси, Алчо! Къде ора беси? Хайде! Я се видим веке, Яне! Хайде, Патлачанко! До тук бяхме в едно! Хайде, братя! Чи госпожата не може да ежди катър, ще падне! Хайде! Бяхме! Знаете, че ако той е женско, не се махнеш, ще се махна аз. Се махнеш, де ще еш? На веселото ще виснеш, де другаде. Аз слаза от конема, куконо! То не ти е Беневския кълденам! Твоята домъртна! При. Хайде. Засръби се, ей! Пути е виновна жената, бе, до спадски хайдук! Добре де. Ами, ако и в Троян няма въстание, къде ще идем? Кажете де. В Габрово. Добре. Ами ако и там няма? Ако и в Габрово няма, тогава в Търново, Матейо. Хей. А ако и в Търново няма, тогава където има. Абе, какви сте ви такива чудновати хора, бе? Отделите той насърчени. Тук щял, там щял. А не помисливате ли, че може само ние да сме се хванали да вършим хармана?
А другите са си останали! На рахатите! Матео, смяташ ли се за необикновено явление? Какво явление? Обикновен съм. Защото цяла България е пълна с такива обикновени хора, като тебе и мене. Не може да не са хванали пушките. Към скалите! Георги, патрони! Матео! Револвера! Внимавайте! Искате да уходят! Няма да удържим, ще трябва да се изтегляме! Зими го, казах. Зими! Прибери го, не виждаш ли, че не ме бива вече? Георгия, Никола! Матео, гответе се, ще бягаме към курията! Ха, сега към курията, братля! Къде е Никола? Попа, що е смешан. Ей! Добре! Захари! Ей, да имаше тука сега една телеграфна станция. Каква ли депеша щеше да пристигне от Търново, а? Еми... Меносета не ме лъже. Сигурен съм, че Стамболов е взел Търново и го държи. Стамболов погуби го от мен, нали? Не, както го знам от Стара Загора, тебе пък да познавам от Панагирище, нали? Може се каже, че си мязате. Като равни сте, де. И с него съм бегал и шумата аз, както с тебе сега. при него са притури и той, дето съчинява песни. Що питаш? Остайте с чарги, бе! Той е за жени! Товари бързо! Всички. Всички, ами! Те са много, ще се обре. Абе, даскале, как се казва по-французски уда? О! Какво? Французски е много смешен, бе. Допен е дело. Какво рече? Допен е дело.
хляб и вода. Че то бе сайта работа. Хляб и вода. Koyunların ne oldu? Bu yol koyun yolu değil de. Bakal devim. Biraz yapalım. Çocukları da yakında göremedik. İnşallah kurtulaydık vallahi. İşte tepede. Kaçırmayın. Oh. Rasya. Братья! Ты сильная! Чувате ли бе? Тиха! Боже да прощаваш, ама без вино ще ядем силешко! Хайде! Чакайте да чувалим съм дел наши слушайте! Какво това ще направим? Погай тушки ще го упечем! На черме, на черме! Ох, як не моя сука, да че ви прищи! Стига само с устица ви треме! Сам, бе, сам! Мъглата гласа лъже! Рей, рей, яс, яс! Чакайте! Байно! Убеди се с човешки глас, бе! Нататък! Хайде! Таме, таме! Я! Мама, вихи сова! Ррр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 r
Bir yere kaçamaz. Arayın, arayın. Seo! Не са катери отгоре, ще затисне! Хадърбай ся! Ама не е така, бе! Всички заедно, от един път! Хадърбай ся! Амам, бе! Женки такива! Дмитрий, какво си върти ми, бе? Трябва да катамаш, бе, това! А всички заедно! Дърпай сега! Дърпай! Не всички само кръвта няма да рита, бе! Че, бе? Приятно здраво! Ежи отведнъж не се плаши от кръвта! Ги везелът си. Ако в Търно не срещнат, както в Бело не срещнат. Китки, песни, гювеч. Захари, на Веноле, на Байван Туте в кобилката. А как се казваш? Дитка. Не даваше да я пипаме между ушите. Петричи оставихме, май. А, не. Пресмолчени. Тие дето бъркаха лозинката и викаха Филион Пилион. Къв Филион Пилион, бе, братя? Напалион, бе! Хей! Хей! Баши бузук много! Баши бузук! Бягай! Колко са? Липизай, бягай! И месото взимайте! По-бързо! Нагоре, по реката! Стоме, взимай чувала, бе! Е, комунистикам! По-бързо! Не към камъните! Нагоре, по реката! Нека не стъпеш, бе! Сети се, опаша, бе! Не виж, че тук, бе! По-бързо! Пушката! Burada duman kokuyor. Ayıyor. Yakındalar. Atı yemişler. Açamazlar. Dediniz, başka demediniz. Abi sizin o komşu kızı duruyor mu? O komşu kızı da kaçırmışlar. <işte, gülüyor> <ya. gülüyor> Павле, трябва да се разделим на две. Много сме четирима. И за хляб, и за покрив. По-лесно ще. Ще видиш. Кой с кого? Освен с Панайот, с никой друг не тръгвам. Вие сте се наговорили вече. Самуя! Самуя, бе! Отвори, бе! Бай се, Нойко! Жив ли се? Абе, да му е призляло нещо, а? Станойко! Огън, бе. Я да разпокрием плочите, та да видим каква е тази работа. Станоя! Абе, вие работа няма да ли си, бе? Я ги виж ти. Ей, покрива ще ми разпокриват. Мащайте са, мащайте са! Айде! Абе, не му е чист нещо коса, мама, ще видим тая работа. Ай, приема машията. Момчета, бягайте ово време.
защото тие ще сберат всичкия баши бузук наоколо. Веднага, нали? Още от вратата. Момчета, брашно си вземете. Нямам друго. С добро ма помнете, момчета. Матео, накъде? Ние през моста. Чакайте. Найоте, Господ да ви пази. И вас да пази Бог, Павле. Kolay iş ama öbürleri nerede? Öbürleri kaçırdık bunları. Gidip arayalım. Ama gidelim. Arayalım da gidelim. Ha, hadi bak. Ya, hadi gidelim. Hadi. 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 Dalsana bu yollanalım. Hadi. Nereye? Niye duruyorsun? Oradan mı? Ormana kaçar. Ormana giriyor. Ormana giriyor. Versin yolunu. Ей, към зелената треволига. Там ще починем. Здрави се, Георгия. Не излизайте много на откритото. Томе, Стео, не Стео, Кръсто! Маширете, оставайте да вардите. Карпай са ша за колене кола! Ей! Ха са тука! Дърпай са! Срамота! Наросте тръгнали да освобождавате бе! Абе, и ти ли бе! Дърпай са! И ти ли бе, Мигльо! Махай се! Махай са! Тука! Ръпи сте му стани си бе! Назад! Назад! Дърпай са! Ей! Назад! Махай се! Не... Вижте си шуратите бе! На хора не мязате! Давай, давай тука брашния дом! Слави, сипи тука, бе! Фу! Сипи! Фу, маскари с маскари! Срам, ме! Не срам. Глеги, прихота. Глеги, какви хора, бе! Докъде може да падне гладния? Стой! Стой! Върни го от към колата! Пустете, бе!
Пустите ме, кога? Фана хвилита! Ще бегаш, шпионин мръсен! Пустете ме! Ела сега при войводата, да видим какво ще тази. Кой ще въпрай? Зло не съм сорал ни на турчен, ни на ресненин. Върви, върви! Уми, викаш и стопанката за ранец. Не отивай в Балкана, нати сега. Ако знаете колко аскери има в Тетевен, ще ви зачукат зъбите от страх. Над 2000 души без паши бузука. Чудо Иерусалимско е, че не са ви надучили. И тупови имат, и лиорвели, и всичко. Аз стига с този гагърбе. Кажи на войводата как те викат. Как ма викат? Станчо ма викат. А, не бой се, бай Станчо. Кой знае какво няма да искаме от тебе. Един чувал с хляб да ни донесеш, друго не щем. Какъв чувал хляб, бе? Вие не сте на себе си. Главата си кът подадеш от тетеве навън и те обарват. От един сумон хляб повече не дозволяват да се носи. Ха те хванат с повече, ха ти вземат главата, че храниш душмани из Балкана. Половин самон има в турбичката, вземете го. Делете го, нит съм ви чул, нит съм ви видял. Я кажи, знаеш ли в Търново какъв байрак се вее? Какъв байрак? Никакъв байрак се не вее. Бесилници има издигнати и на тях висят такива като вазе. С пришити левове на калпаците. В наше село са запрени цели сюрии и отрязани глави носят турците. И ни карат да ги заплюваме. Парцул, парцул, ти що лъжиш, бе? Не лъжа, бе, момчета. Как ще лъжа? Грях, не грях. И аз ги заплювах. Станоя, чули, бе? Мито! Ти какво правиш, бе? То тука бяхме заедно. Тръгвам си назад за Лачовец. Ако ще съмре, поне дома. Дайте, бе, кляли сме се в това оръжие. И срамно, и грешно е. Не дай, бе! Жив искам да остая. Друго нямам. Не дайте така, бе. Чакайте, бе, хора, ще помислим, ще решим. Какво да решаваме? Доджио, вамо! Како бе да идемо? Побеси, че нас турци. Говорите, стат, шта да радим? Хода, няма се много рива! Няма да мога, наговорих с Петко от Кайрака. Дръж! Вече не ме треба! Не дей той, бре! Не дей тебе, хора! Капитан! Войвода! Отиваме си. Нямаш вече нужда от нас. Отиваме си. За нас не мисли. Имаме австрийски паспорти. Като ни запрат турците, ще им говорим, че сте ни отвлекли на сила. Все пак Франц Йосиф ще ни спаси. Господа те пази из трудния път, Георги. С Богом! Нечемо те никът заборавите. Бог с вама, драги наш. С Богом! Или довиждане, капитане. А на добър час, братко. Е, паяджина съм сбрал в той парцал, че зарани. Аз със здрави. Ай, взимай! То тъй ще е май най-добре. Просто да ти ето ме. С Богом, отче. Дано живи да се видим. Тук има тютюнет за една цигара. И ако много се отчаива и водата, да му свиеш, да си дръпне, да му олекне. И да го пазиш, ей! Дай, Станчо, тя твоята работа стана ептен лек. Защо? Хляб не искаме. Само двама души да ни преведеш за към Троян. Не двама, трима. Аз назад не се връщам. Чалма повече не искам да виждам. Отче, благослови. Целувай тогава с чест. И за децата му речи. Колю, Петко и четири женски. Боже, вдъхни, дари милост от твоя дух. Набай Станчо от Тетевен. И опази го в трудния му път. Боже, да ти опусти и името. Дето ми побърка. Животецата бе събра с тия ора.
Приживе. Амин. Живел капетане! Кураж, капетан! Живела свобода! Живео, братя! Богом, войводо! Дай Боже, сполука, живи да се срещнем! Полай ти за всичко! Не мисли, че ти се сърдим за нещо! Прощавай! На добър час! Богом! Да живей свободата! Да живей! Да живей! Сега... Страш. Да са ни здрави цървулите, гоним румънско. Друг път за нас няма. Не. Хайде! Ти как си? А? Ти какво, бе? С вас идвам. Ти лут ли си, че аз твой паспорт направо към Париж ще тегля? Нямам вече паспорт. Как ти нямаш? Един от вашите плачеше. Три му били децата. Жив искал да се върне. На него го дадох. Е? Да. Здраш. Чакайте ни! Войводо! Не щем назад! С вас искаме да вървим! А, бе, братя, нали се разбрахме, бе? Голяма чета не чини гладна и жадна ходи! Изберете си на някъде и... Тръгвайте, както ние сме тръгнали. Сполай ви! А пък... Живи и здрави да се видим един ден! Хайде сте. Войводо! Обърни се, войводо! С вас искаме да мрем! Отче! Нали до сега бехме в едно? Вземете ни, бе! Защо не излагахте да си изгорим селата? А сега бягате от нас, е! Назад! Отче! Ти поне душа нямаш ли, бе? Чакайте тук. Хей! Валя! А доброто ли?
Значи вие сте били у ние и неквите хора. А, добра среща. Дал Бог добро. Мен ма викат... Валюмечката. Пък вашите имена ги не знае. То не ми трябва и да ги знае, я. Пък и да ги знае все едно, че не ги знае. Аз Богом ви. Чакай, бай Станчо. Искаме да ти се отблагодарим с някой друг бишлик. Той, че ви доведох чита ви, ми стига и артист за награда. Сполай ви. Само той купелаж да не направи някой мискин лък. То не се изтървя баш, дет не трябва. А, не да говори за него той, дядо Валю. Да знаеш, той... Абе, чух човек да се не доверява, ще знам аз. Сега, момчета, тъй като ва гледам, знам кой искате от мен. Покрив и хляб, тъй ли е? И едното и другото го има при мен. Само, че чакайте ме и там. Ще ва прикрия в една моя колиба. Дето... От години челячки крак не е стъпвал. От тук ще вземем черги, хлеби също се намирва, планинка ще извадим, огурти ще ви наточат да пийните. Трахана ще ви подгрея. При мен всичко има, момчета. Григо, бе, Григо, как тича за нас? А? Ангел. Ангел или звер? Да дава хляб. Аман от тебе, бе. Ти пък един челяк на този свят не може да аресаш. Аз съм си аресал, когато трябва. Да ни е честит празника, свети, свети Кирил и Методи. Е, а да е честит? Да е честит. Забравихме го. Този ден всички деца от околните села дохождаха в манастира. Пременени, скитки закичени, запалени свещички. С образите на братята. На портрет. Покланяха се дечицата в черковата. После излязваха на поляната пред манастира и пееха песни. Този ден не съм го досящал дори. Какъв ти празник, бе? На полето с овцете на баща ми. Ря! Като всеки друг ден. Ех, песни пееха. Аз ги слушах отстрани. Свитайте, да ме не виждат. И се молех. Боже, имай милост към тях. Не завръщай ги обратно назад в калта, от която сега се изваждат. Не дозволявай тази светлина на учеността, на знанието в очите им, да угасне в немоти и злочестини, както с бащите им е станало. Къде са сега тия деца? Заклани. Залъгани, изгорени в огън, обезчестени, а от тия, дето са оживели, става ли хора? Какъв човек става от той, дето видял как баши му зука разчеква, майка му, баща му реве кът животно? Боже, защо ме излъга?
като си ръкам чрез устата на Христос. Оставете децата на мене. Остави ги. И кво? И кво? С нищо ли им спомагаш? В моите гърди запали страдание, което никой никога не може угаси. Ай ли се? Кво не е виновно провидението? Провидението. Белки не го питахме. Позорно е да си роб. А пред този позор нито твоето, нито моето страдание са важни. Добре, да къде е твоята свобода? Като мечка си се забрал в дънгори и трепериш пред простия овчар и говедар. Ех, лошо ми излезе оресията на мене. Трябваше там, пред горящото панагюрище да ме удари куршума. Макар нечовешка ми е това влачене из Балкана. Като бито недобито животно. Но повярвай ми, брадати, велико нещо направихме ние. Сега всичко гори, всичко се съсипва. Турците ловят живите въстанници. Водят ги при пашата. Среди той с галоните и медалите на гърди, гледа той султански поданик с окъсан калпак. Не ми те коса и пита. Ти ме е нещожна твар. Дето кота туре на трезията, няма що да мърдам топуза. Кой ти рече да тръгваш против царщината? А он не отговаря. Ами... Иван. Търсят Иван. Намират го. Ти ме парцул и безграмотна свиня, пита пашата. Кой те научи такива команди да правиш? Ами... Драган, манкован си. Вадят от кауша Драган. Ти бе дрипал и фукара. Кой ти заповяда тъй да правиш? А той пък не крие. Един с рус мустак. Един поп. Едно черно дребно. И не знам какви си още. Той сме. Ние с вази дет сме тука сега. За другите не знам. А каква им е народността? Каква им е вярата на тие? Пита пашата. Ами, наша си е. Каква друга? Отвръщат всички. А на чуш език нещо не приказваха ли помежду си? Не. Значи, чужда сила, чужда воля нямаше в тая работа. Ами тъй излиза, отговарят. Абе, нали вие сте тия, дето знаят само да орат, да копаят и да се оплакват само кога няма друг наоколо? Ами, тие сме, отговарят. Добре да ма излиза, че сте... Инакви. Не сме инакви. Ами, 5 века сме се престрували. А кога някой се преструва толкова с дълго? Омой. Истинското му. Отава надълбоко. Като отдавна заровено имане. И той се превръща в преструвката си. Разбрали, отче Кириле? Ние турихме край на преструвката. Ей, толкова сме. Ама сами си направихме той, което искахме. И ей, той малкото ще ни донесе свободата.
Той ви го казвам аз. Гаврил Хлътев. Родом от Коприщица. Името Бенковски не е мое име. Той е на един поляк, с чийто паспорт си послужих. Намерих за нужно да си крия до край за това име. Да не се знае кой съм. Откъде съм дошъл. Глей, колко е чудновато. На този час на света има двама души с едно име. На единия го дали, другия го взел от него. Ама кой ще остане за света Бенковски? Ти. Другия ще потъне в земята. И името му ще потъне с него. Трябва да се убива вързан челяк без съд. Ти го решиш. Аз не мога. Алак си знае работата. Който му е нужен от георите да си го вземе. Юзбаши! Прекарвай ги през реката! Айде, Аджеле, Аджеле! Юрин! Али мислили сме? Не, не, дорогия, сериозно! Аджеле, Аджеле! Чао, Юрин! Айде, Повреден бе! Сюрчен бе! Сюрчен бе! Не са обучен, джендери бе! Айде! Повреден! Таркин ме бе! Чао, колон! Аджеле, Аджеле! Юрин! Аджеле, един! Дядо ли бе? Уж офицерачка пък звънци се не чуват.
обаче иска да ни съобщи нещо, сякаш. А на добър час, момче. От вас, черпнята, момчета, те, що имаше турци с поливите наоколо, всичко си обрак крушите тая нощ. Ама да видите, бега не страшна работа. Ама от кого бегат бе, дядо Валю? Разправяйте! Ами, момчета, тя работата се обърнала. Ама агите са се усетили преди вазе. Откъде сръбско нахлули наши юнаци с 12 байряка таман. Ама то той нищо. Вчера, от заход слънце, Русия започнала да фърля топ. Чули го от високото? Боже, не отиде на пусто пролетата в Тракия кръв. Да. Няма да ни кълне потомството. Дядо Валю, трябва час по-скоро да се срещнем с нашите брати под байряците. Казвай, кога да правим! Абе, вот Господ ва научил, то и правете. Да не рече час нещо, то си е ваше Орисие. Пак ако решите да вървим, ейма, готов са. Прицапаме ли Свинарската река, до зетювата ми колиба има един крушум място. Той пък ще въводи до Троян. Щото, както са зашеметени и сега турците, то е най-сгодно за вас. Тъй мисля аз, моя проста кълпък, вие каквото решите. За Троян, момчета! За Троян! За Троян! Казаха, бе! Момчета, дойде ред да му чуем името. Кво име? Ами, Санким, каква ще ми платата за труда, де? Дядо Валю, веднъж да стигнем колибата на зет ти и ризите от гърба си ще смъкнем за теб. То верно, ама. Хайде. Чакайте. Ние досега на такова с открито място не сме излизали. Хайде, холам, бе, момчета. Че кой дявол ще види тук в тая пуста пустиня, бе? Хайде, вървете. Вървете, вървете. Гърге, той може нещо много ново ми се види. Той ли е пловдивски мост, бе, Захари, на Марица? Той е река Костина, Тетевенския Балкан. Ей, чакайте, бе, ей, чакайте. Пустете ма! Пустете ма!
Простете ми. Мале.